През миналата седмица започнаха аварийните кърпежи на опасните дупки по шуменските улици. За тях в бюджета на общината са предвидени 280 000 лева. 925 000 лева са средствата за машинно и ръчно преасфалтиране на улици, по които започна работа миналата година. 650 000 лева са предвидени за ремонт на тротуарни настилки и бордюри. За ремонт на детските площадки в общината е заделена сума от 600 000 лева. Общо взето сме предвидили една много мащабна програма за изкърпване на улиците, не само за улиците, и за тротуарите. И успоредно с това тече и програмата по региони в растеж. Така че парите, които в общината ще влязат в инфраструктура, са над 10 милиона през тази година, което е една много голяма сума в сравнение с предходни години. Вече са проведени обществените поръчки за ремонт на обектите и се чакат добри метеорологични условия, за да започнат строителните работи.